Здравейте, аз съм LTB. Ще ви покажа Титаник на Майнкрафт. Ето го. На мен лично ми харесва. Така, има един вход. Това е лошото. Нас е тук, ето ги етажите, първия, втория, третия. Ето, тук са котелите. Така виждате как е. Така влиза се от тук. Вече нагоре. Тук на тези етажи няма нищо, но на този има. Ето коридори. Те отпред. Тази врата. Ето тук са. Така е малка стаечка. А тук е капитана. Махай се скелет такъв. Скелетон. Така. Ето тук. Виждате парапет. Това е отзад. Ето, тук е пак голяма стаичка. Тук е етажите. Първия. Тук и втора. И долу е котия. Така. Сега отиваме тук. Ето първи. Вече нагоре етажите. Тук той, този и този най-отгоре. И за да излезем отново, ще трябва да минем пак от тук. И ето това беше Титаник. Това беше всичко от мен. Аз бях LTB. Чао!